уважаеми съграждани, уважаеми гости, честит празник! На днешната дата, 3 март 2018 година, се навършат 140 години от подписването на Сан-Стефанския мирен договор между Русия и Османската империя, с който договор Турция се признава за победена 10-та руско-турска война 1877-1878. Този акт донася освобождение на България. 3 март е празник на една историческа победа. Ден на задувано освобождение, незабравима дата, дата свещена, изстрадана, чака на столетия. 3 март 1878 година отбелязва възкресението на един народ, която висока самобитна и материална култура се пътят на свободата преминава през укървавените възстания и заведи, през словото на Апостола, през Батак и Вола, Левен и Шипка, след много рани и словите на хиляди майки. Подвигът на този ден е неизмерим, неподвластен на времето, защото всеки българин го носи сърцето си, защото спомнят за него разпалва, пречиства с онази скромна обич към отечеството, която ни прави горди българи. Уважаеми съграждани, скъпи гости, давам думата на кмета на община Ахен, господин Иван Лазаров, за приветствие по случай 140 годишнината от освобождението на България. 140 години е подписан Сан-Стефанския мирен договор. Мирен договор, с който се слага край на руско-турската за нас освободителна война и България е обявена за свободна и суверенна държава. Да се преклоним пред стотиците хиляди, знайни и незнайни, войници, руси, украинци, молдовци, румънци, финландци, платили най-високата цена за нашата свобода. Поклон пред паметта на героите и нека наистина днешния ден да го посрещнем с много гордост и национално самочувствие. Честит празник, уважаеми гости, честит празник, съграждани. Благодаря. Нито един ден с рубията. Все повече разбирам, че не мога да думите за тебе. Може би защото влизам в жертвения огън, на битки, на погроми, на борби. И търси своята съдба без края, на своя хилядогодишен път. А може би защото просто зная, че върховете скоро належат. Твоят път отдалеч извива, с кулест кон, с кулест хан, а с порух. Знам, конство паща, убива, наричава те в тело и дух. От тогава, 13 столетия, все купи и купи и купи. Планини и поля са засети с чужди кости и бойни глави. От тогава все погледи злобни в тебе, пити са като игли. 7 века били сме поробени, роби никога не сме били. 2 века византийската отрова на твоите сухи устни ще горчи. Лицето ти ще става по-сурово.
очите ти пронизващи очи. Пет века по звъна на Ятагали, гласът ти ще затворва и мълчи. Пет века ти ще носиш робски рай, пет века хляба черен ще мълчи. Пет века, посърнала, боса и гола, в мен ни бъкъри сълзите си я. Пет века, изпращам мифа надола, пет века, че да за войводи моля. Пет века, погребва бойци без ковчези, пет века, тъмнян над гробове къди. Пет века, окови в теб бяха ковани, пет века, поиха с кръв твоята пръзда. Не мога, аз искам цялата да те повърна, ръцете ми не стигат. Как да върна това, което ти си ми дарил? Не мога. И пред братската могила, и пред шипка, и пред гола коленича, и без да казвам колко те обичам, с една сълза и кървава, и страшна, за цялата ти опус се отплаща, сълза на радост и от скръп голяма, сълза, която ти си цяла страна. Ето ме, аз съм България, вървя по земята от 13 века. Всяки жена в тази земя край Балкана. Думите ми са ясни и чисти, като пиренски върхове. Песните ми са звънливи, като рилски ручей. Аз имам житата на Добружа и дъховите ни вадим от Родопите. Дунав и Черно море целуват бреговете ми. Аз съм България. Обичайте ме за яркото слънце и жарките рози, за отрудените ми плани и мирното ми небе. Вярвайте ми, помнете ме и ме носете в песните си. Oh, God, save us.
Спасибо.